Да си признаем, всички обичаме пържени храни, но пържената фолио храна е много мазна и калорична. Представяме ти иновативния уред за пържене в горещ въздух и никаква мазнина – Starleaf Oil Free Fryer. Тази технология намалява мазнините и калориите до 80% от замразени във вкусни и сочни. Готви за цялото семейство бързо, лесно и по-здравословно. А ти ще имаш възможност да поддържаш тънка талия и стегнат силует. Стъпка 1. Сложи продуктите в съда за готвене. Стъпка 2. Настрой време и температура за готвене. Стъпка 3. Наслади се на тази супер сочна и крехка телешка пържола, сготвена за нула време. Можеш да приготвиш всичко, за което си помислиш. Зеленчуци, калмари, пиле, скариди, бекон, емпанада или вкусно перфектно сготвено кордон блю. Когато пържиш любимите си картофки по традиционен начин, често са твърде мазни, но с Oil Free Fryer твоите картофки ще бъдат винаги вкусни, хрупкави и с 80% по-малко калорични. Не е ли страхотно? Удивителната мощност на този уред ти позволява да сготвиш двойно по-бързо. Пържени скариди за 8 минути или пилешки гърди като тези, готови за 15 минути. И най-важното, без никаква мазнина. С Starleaf Oil Free Fryer ще се храниш здравословно и ще поддържаш нормално тегло и оформена талия. Тайната се крие в иновативната технология Air Cycling и невероятната мощност на уреда. Нагрятият въздух циркулира около храната, която се готви равномерно, без да губи от превъзходния си вкус. Пърженето е трудоемко занимание и завършва с безброй тигани за миене, но с Oil Free Fryer, благодарение на неговата огромна вместимост, можеш да сготвиш дори цяло пиле с гарнитура, бързо, без мръсни тигани, използвайки само един единствен уред. С Starleaf Oil Free Fryer можеш да приготвиш храна за цялото си семейство, особено за малките членове, които обожават панирана и пържена храна. Те ще се насладят на същия любим вкус, но с 80% по-малко калории. Не само, че пържените вкусотии, които ще приготвиш, ще бъдат винаги много хрупкави, но и печените на горещ въздух деликатеси ще са по-сочни и по-вкусни. Месото ще бъде съвършено приготвено. С лекота ще правиш сочни яхнии или изкусителни десерти и ще приготвиш перфектно изпечен хляб. Вкусът ще е като този на прясно изпечен. Приготвихме тези панирани котлети с Starleaf Oil Free Fryer. И забележете разликата с котлетите пържени в традиционен тиган. В допълнение на всичко, което чу до сега, съдът за готвене е с незалепващо покритие. Дръжката е 100% топлоустойчива, а след приготвянето на храната можеш да сложиш съда директно в съдомиялната. Също така, незалепващата основа на уреда ти позволява да го поставиш където пожелаеш, съвсем спокойно. Вземи твоя незаменим Starleaf Oil Free Fryer навсякъде със себе си. Пържи без мазнина, готви с по-малко калории и двойно по-бързо. Той пече и пържи всякакви храни. Съвършено добре. Убеди се сам. Позвани сега на 02-437-3893 и поръчай твоя иновативен уред Starleaf Oil Free Fryer на изплащане без никакво оскъпяване. Само за 10 равни вноски от 21,90. Невероятна сделка! Готви за цялото семейство бързо, лесно и по-здравословно. Посети ни и на tvbutik.bg или заповядай в нашите магазини в град София на булевард Христо Ботев 21 и булевард Васил Левски 67 и в град Пловдив на улица Христо Гаданов 19. Очакваме те!